И сега се включваме не от моята баня, а от банята на съседката. Така. Преди време започна да тече от ревизията тук, от тази пломбичка. И това беше като спре студената вода. Тук, кой го е вързвал това? Така съм го вързвал, не мога да си го отвържа вече. И като дойде топлата вода, после се оправи. Се разшириха. Нали. Обаче сега пак не спряха топлата вода и вече не се оправя топлото. И топло и студено се тече, както се вижда тук капе. Да се наложи малко от кутия за мляко да направя една системка, която дори не капе. Браво! С тръбичка. И така тук сега и я източваме, за да не капе при съседите. Тук сега си върви и си пуска малко водичка. И така. Това е нашето включване за моите любими двама зрители.